Намираме се в хабитата на двугърбите камили, които пристигнаха скоро в зоопарк Бургас. Тяхните имена са Фреди, Кали и Камилчо. Камилчо е на година и половина, Кали е на около 15 години, а мъжът и фактически Фреди, той е около 18 годишен. Интересното е, че женската Кали е вече бременна и по наше виждане след около няколко месеца очакваме да имаме потомство. Направили сме така, че тук да няма огради, да няма съоръжения, които да пречат за снимки, за общуване с животните. Те са отделени от посетителите само с електропастири, така че контакта между посетители и животни да бъде максимално улеснен и всички да бъдат доволни, и посетители, и животни.